Така силно желаното устойчиво Стойчо стой в крило вече е флевски. Французинът Линео Китамбала подписа договор за две години с сините. Преговорите бяха дълги и завършиха в 19 часа в понеделник. Играчът бе придружаван от няколко менеджери, които проведаха тежките преговори с тима от Георгия Спарухов. В преговорите участваха първо Иво Тонефа след това спортният директор Георги Иванов и финансовия шеф Константин Баждеков, които потвърдиха, че сделката е факт. Китан Балах също така си избра да играе с номер 99 на фланелката. Нападателят е Рожба на Оксер и има доста прилична визитка на професионален футболист.